Предизборната кампания приключи, полицията откри нарушения в подвижните секции в минерални бани. Ще ремонтират Кирковото училище с европейски пари. Минерални бани отбелязаха Европейския ден на спорта в училище. На 30 септември, добър вечер, това са новините на ETV. Открити са нарушения в подвижните секции в община Минерални бани. Това съобщи директорът на областната дирекция на МВР в Хасково, Атанас Ненков. Сигналът е изпратен на прокуратурата. Днес се проведе специализирана полицейска акция в Свиленград. Задържани са двама души. Специализираната полицейска операция в Свиленград се провежда от снощи. До момента са задържани двама незаконно пребиваващи в страната чужденци, които за сега са с неустановена самоличност. И в помещение, определено за бързи кредити, има намерени около 10 000 лева, две дебитни карти и лична карта. Там има изготвена прокурорска преписка, която ще бъде докладвана на прокуратурата. Операцията продължава и в момента. Проверяват се търговски обекти, заложни къщи и всичко останало, което е свързано с конвенционалната престъпност и борбата срещу престъпленията, срещу политическите права на граждани. Хората в Свиленград негодуват срещу проверките на полицията. Какви са тия работи тук? В Свиленград пари не се дава никъде. Никъде не се дава пари. Къде дават тия пари? В магазините влизат, нарушават закона. Какви са тия работи? Влизат чужди къщи. Никой нищо ни е предлагал. Никой нищо. Квартала ни е много спокоен. Няма такова нещо. Който ви казва, това е всичко лъжа. Полицейските акции в Хасковска област във връзка с изборите на 2 октомври започнаха в началото на месец септември. Задържани са общо 4 лица от различни населени места в областта, в които са намерени списъци с данни на хора. Има и свидетелски показания. Към момента имаме 17 сигнала проверени за закупуване на гласове, от които имаме образовани 4 досъдебни производства. Имаме проведени беседи с над 820 лица. В тая бройка влизат и лица от криминалния контингент. Беседите се провеждат с цел придобиване на информация за нарушения на изборното законодателство и евентуално подготовка за престъпления, свързани с този текст. Нарушения са открити и в подвижните секции в община Минерални бани. Констатирахме, че при 150 подадени молби, 40 от гражданите, които са, нямат право да гласуват по този начин в подвижни секции, тъй като не разполагат с телкови решения и с медицински такива. Така че образована е преписка, която е докладвана на прокуратурата. Миналата година прокуратурата отново разследваше нарушения в подвижните секции в Минерални бани. Предизборната кампания приключва тази нощ. Утре е ден за размисъл, а в неделя близо 230 000 избиратели в област Хасково ще могат да упражнят правото си на глас на поредните парламентарни избори. И днес течеше подготовката на вота в зала Дружба, където се помещава районната избирателна комисия. До вота за нов парламент остават точно 2 дни. Предизборната кампания приключва до часове, а с това и възможностите за политическите сили да агитират избирателите. През утрешния ден са забранени всякакви писмени и устни агитации, както и разпространение на агитационни материали. В случай, че се установи такива или гражданите имат такива сигнали, моля да ги подават, за да можем ние своевременно да информираме компетентните органи. Предизборната кампания приключи сравнително спокойно. Членовете на РИК са разгледали общо 15 жалби, всички неоснователни. Една от тях е изпратена до Комисията за защита на личните данни, защото в нея се посочва, че член на РИК е разпространявал нерегламентирано данни. Като цяло са за нарушение на изборния процес и по-скоро за поставяне на агитационни материали на неправомерни места, неправомерно партии върху партии поставят агитационни материали, както и за членове на секционни комисии, които са в родствени връзки. През днешния ден в зала Дружба, където ще се приемат бюлетините, вървеше усилена подготовка. На спортното игрище вече са разположени маси с компютърни конфигурации. Тази вечер в Хасково пристигат машините за вота. Утре те ще бъдат разпределени по секции.
През днешния ден се подготвяме за раздаването на изборните книжа и материали, което ще стартира на 1 октомври по общини. Всеки член на РИК ще присъства при раздаването на изборните книжа и материали. Ще се раздават удостоверенията на членовете на секционните избирателни комисии и като цяло се подготвяме за изборния ден. Изборният ден на 2 октомври започва в 7 часа сутринта и ще приключи в 20 часа. В случай, че има нужда, той може да бъде удължен с 1 час. В битката за 240-те места в Народното събрание влизат 28 партии и коалиции. Хасковският окръжен съд постановил арест за 59-годишен мъж с двойно гражданство. Метин Курос е издирван с червена бюлетина от Интерпол от Съединените американски щати във връзка с пране на пари и измами за 23 милиона долара. 59-годишният Метин Саваш Курос застана пред Хасковския окръжен съд, след като бе задържан на граничен пункт Капитан Андреево на 28 септември. Той е турски и германски гражданин, издирване от САЩ с червена бюлетина. Същият се издирва по линия на Интерпол с цел екстрадиция. От информацията, която е публикувана в червения бюлетин, се установява, че в молещата държава спрямо същото лице се води наказателно преследване за няколко престъпления, формулирали като пощенска измама, пране на пари и измама с електронни съобщения. Престъпленията са извършени в периода от месец юни до месец октомври 2018 година. В Нью-Джерси, след предварителен договор с други лица, Метин Курос заблудил служители на договорна компания на Министерството на отбраната в САЩ, която се занимава с рафиниране на петрол. Така е успял да набави за себе си и съучастниците си паричната сума от 23 милиона, предназначени за компанията. Определяне на временна мярка задържане до 60 дни се изисква с цел да се даде възможност на молещата държава в този срок да представи официална молба за екстрадиция на лицето. Хасковски окръжен съд реши да вземе мярка за неотклонение временно задържане за срок от 60 дни спрямо Метин Курос, като гаранция за явяването му пред съда в основното производство по екстрадиция. Определението подлежи на обжалване в 3-дневен срок. В случай, че бъде екстрадиран в САЩ за така извършеното престъпление, се предвижда наказание лишаване от свобода до 30 години. Основен ремонт ще има в Кирковото училище в Хасково. Предстои то отново да бъде отворено за посетители и там да се провеждат различни кръжоци. Средствата за обновяването на сградата са отпуснати от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Кирковото училище в Хасково е затворено от години. Преди тук можеше да се види експозицията «Хасковски будители». Заради разрухата обаче сградата затваря врати за посетители. Преди няколко години започнаха да падат листа, запушиха улуците, вътре се получиха някакви соли и затворихме експозицията, за да може да запазим и да съхраним експонатите, които са движими културни ценности и музея носи отговорност за тях. Сега предстои в Кирковото училище да бъде направен голям ремонт, без да се променя конструктивно сградата. Дейности ще има в мазето, както и в останалите стаи на първия етаж. След рехабилитацията сградата отново ще отвори за посетители. Тук ще продължи да съществува експозиция «Хасковски будители», защото тя като идея е много добра, като изпълнение беше малко по-претрупана, как да кажем, малко по-претупана, пардон, по-скоро. Като идеята е тук да направим и да сетуряме едно училище, което да е килийно. И да могат самите деца да видят каква е разликата на времето, кога са учили тяхните не баби, не прабаби, пра-пра-пра-баби и дядовци. Ремонтни дейности ще има и в Шишмановата къща, която пък никога не е била отваряна за посетители. Там за децата се очаква да има кръжоци по различни занаяти. Ремонтните дейности се изпълняват по проект Тревита на обща стойност близо 780 000 лева. Съвсем скоро ще обявим и обществените поръчки за строителните дейности, така че ние си прилагаме цялата нормативна рамка, която е по законодателството и по изискването на програмата. Но това, че освен, че ще бъде отворена за хора, също искам да акцентирам, че са предвидени образователни работилници. По проекта ще бъдат наети екскурзоводи както за Кирковото училище, така и за Шишмановата къща. По същата програма ще се извърши ремонта на зала етнография в Регионалния исторически музей. Дейностите трябва да приключат до април 2024 година. Между 100 и 120 хиляди кубика дървесина са повалени от бурята, вилняла на 17 септември в Смолянско. Това изчислиха от Южно-централното горско предприятие след огледите на терен, извършвани от техните служители. За мащаба на бедствието говорят и кадрите, заснети с дрон.
Огромни щети отчитат от Държавното горско предприятие. Бурята на 17 септември е засегнала и Голисни гори на възраст между 70 и 120 години. Тя се заражда около езовир Доспат и тръгва в посока поречието на река Девинска. Един сумарен обем от иголисна дървесина в размер на приблизително 100 000 кубични метра дървесина, която е повалена за 20 до 30 минути. Буря, вихрова буря. Може да се представите с какви обеми, с каква сила е природата е действала там. В момента горските описват детайлно обемите пострадала дървесина и ще поискат от регионалното управление по горите разрешение за събирането й. В момента вегетацията е в затихващ процес, така предстоят есенно-зимен сезон. Тогава дървесината е с по-трайни качества. Разбира се, има опасност, ако има дебела снежна покривка, да забави усвояването й, разбираемо, тъй като тя е на земята на практика. Но мисля, че с по-бързи темпове, както сме подели инициативата и ситуацията, мисля, че всичко ще бъде главно строителна дървесина. Засегнати са и гори във фаза на старост, в които са забранени всякакъв вид дейности. Тепърва ще се иска промяна от Министерството на земеделието и горите. Ние ако съберем всичко останало и в тези насъждения остане тази паднала повредена дървесина, тя ще създаде условия за развитие на насекомни вредители и последващи проблеми в насъжденията. От пострадалите гори местното население ще може да добива и дърва за огрев, но това ще стане чак следващата година. С изпълненията на виевската фолк група, потребителите на Дома за стари хора на Кенана честваха в аванс своя празник. Домакините бяха поздравени от представители на местната и държавната власт. Атмосфера от събитието в следващия репортаж. На 1 октомври се чества Световния ден на възрастните хора. С ден в аванс празникът бе отбелязан в Дома за стари хора в парк Кенана. Сред всичките лоши неща, които се случват в света и в България, нали, неприятните, тук искам да бъде един малък оазис и днеска да бъде един много голям празник за възрастните хора. Защото може тялото да остарява, но душата никога не остарява. За празника си потребителите на социалното заведение бяха поздравени от представители на областна администрация, на общината и от страна на персонала. Една от домуващите жени, Стефанка Тенчева, също отправи поздрав със свое стихотворение. Макар и да сме вече остарели, с косите побелели и с лицата погрознели, ние сме честни пенсионери. Пенсийките, щом получим, грабваме турбите. Първо ток, вода и телефон трябва да платим. Та от дълговите месечни пак да се освободим. За доброто настроение се погрижиха музикантите от легендарната виевска фолк група. В двора на социалното заведение зазвучаха традиционни за родовския край мелодии, а изпълнителите зарадваха публиката с познати песни. Като на празник не мина и без кръшно хоро, на което освен персонала и част от потребителите се хвана и кмета Станислав Дечев. От Дома за стари хора изказаха благодарност на всичките си дарители, които са направили възможен този празник. Той 40 години от основаването си чества днес основно училище Христо Смирненски в село Радиево. В празничната програма бяха включени рецитал на стихове на великия български поет и поднасяне на венци и цветя пред бюст паметника му в Димитровград. Едно от най-старите училища в община Димитровград отбеляза днес своя патронен празник. По повод 140 годишнината на основно училище Христо Смирненски, пред бюст паметника на поета в Димитровград бе подготвена празнична програма. Като носител на орден Кирил Методий и първа степен основно училище Христо Смирненски и днес е символ на стремежа на българина към светски живот и модерно образование. Днес на този паметен ден ние притежаваме дразновението на нашия патрон,
да градим, да творим, да изграждаме ценности и възпитаваме в съвременен, модерен европейски дух децата ни. Поздравително слово към ръководството и възпитаниците на училището отправиха още кметът на Димитровград Иво Димов и началникът на регионалното управление на образованието в Хасково Веселина Павлитова. Всички, които са били част от тази история, от тези 140 години, за това, че са направили всичко необходимо, да благодаря и на тези общественици, които са подкрепили в годините училището, съхранявали са го, но най-вече на учителите, защото техният принос за развитието на училището, за образователния процес е наистина огромен. Благодаря на всички вас и понеже тази година Димитровград празнува 75-тия си рожден ден, а той съвпада с 140-та годишнина, ще си позволя да връча на директора на училището един плакет, който е символ на тези две годишнини. Заповядайте, господин Димитров. В основно училище Христо Смирнински в село Радиево се обучават 123 ученици от 1 до 7 клас. По повод празника им бяха раздадени юбилейни издания на стихосбирката на поета и грамота. Шестокласници от учебното заведение бяха подготвили и рецитал. Че всяка вечер ти ме нужена, ти виждаш бедните деца и обидата незаслужена по изнорените лица. В края на програмата ученици, възпитатели и гости на събитието поднесоха венци и цветя пред бюст паметника на Христо Смирнински в Димитровград. Детската железница в Кърджали навърши 60 години. Тя е първата теснолинейна железопътна линия в страната и е сред най-големите атракции в родопския град. Вижте историята на някогашната гара Пионер. 30 септември 1962 година. В Кърджали е открита първата детска железница в страната. Шест десетилетия по-късно вагоните все още се движат по релсите в парк простор. За омалената влакова композиция разказва първият и началник гара и журналист Петър Бакалов. Имаше 5 вагончета в началото и побираше по колко? 60-70 човека, нали, деца и родители възрастни. Там се правеха отзад маневрите, за да се прикачат вагончетата тук и да потегли по линията. Децата се надпреварваха кое по-бързо да се качи да вземе место. По това време Бакалов и останалите работещи на гарата все още са ученици. Всички те са били обучени от професионален служител на Кърджалийската гара. Ушиха ни специални униформи, с фуражки, с отличителни знаци. Ръководителя на движението, си спомням, правеше най-голямо впечатление, той като беше единствения с червена фуражка и палката, и като излезеше тук, целият град се събираше да наблюдава. Много наухажваха момичетата, искаха билети да им уредиме, защото билетите винаги не достигаха. А какво е останало от това влакче? По-скоро спомени, отколкото нещо реално. И макар днес влакчетото е само с две вагончета и видимо по-различно от това от преди години, то е и си остава емблемата на града и най-голямата атракция за децата. Две банди излязоха на сцената на театър Иван Димов в четвъртата вечер на Хасково джаз. Първо меломаните чуха изпълненията на пиано на австриецът Мартин Листабарт. След това на сцената излязоха Александър Леков трио, последвани от Лампов. Момчетата от Александър Леков трио представиха парчетата от най-новия си албум Reflection. Групата е в състав китаристът Александър Леков, Жулиан Куманов – клавишни и Боян Тодоров – перкусии. Александър Леков е сред любимците на публиката. Той е и редовен гост на Хасково джаз. Митар, благодарим ти, че го правиш това фестивал за поредна година. За нас е много приятна възможност да може да представя музиката си тук на сцената на Хасково.
Веднага след тях на сцената излезе и българо-италианското трио Lamp Off. Момчетата представиха композиции от новия си албум, който ще излезе в средата на ноември. Днес излиза втория сингъл, който ще е достъпен на всички платформи за споделяне. България тази година да представим нашата нова музика, която написахме заедно с момчетата. За съжаление няма албум за продаване все още, понеже той е в продукция, ще излезе на 11 ноември. В Хасково триото работи съвместно с местната художничка Луиза Китар, която се погрижи за светлинното оформление и прожектира визуали. Фотографът Константин Зайков представи своята четвърта самостоятелна изложба на тема джаз в Хасково. Тя включва снимки от концертите по време на 25-то издание на Хасково джаз. Константин Зайков е пътешественик с над 100 участия в престижни конкурси и изложби в над 60 държави по света, от които е получил над 35 награди. От известно време е любител на джаз музиката. Именно това е и темата на изложбата, подредена в лоето на театър Иван Димов. Тя се състои от 10 фотографии, заснети по време на 25-то издание на Хасково джаз през 2021 година. Понеже съществува традиция, която е световна, в зората на откриването на джаз фестивалите да има изложба, която включва снимки от миналогодишни издания. Тук в момента са единствено и само от миналата година снимки. Господин Русев, който ме покани любезно и му благодаря, така прецени, че и тази година има тая възможност да се направи тази фотографска изложба. Общо взето, фотосите, които се виждат тук, следват традицията на черно-бялата снимка, която от много дълги години насам господин Русев събира точно в тази форма. Аз не се отличавам от тази традиция. Това е четвъртата самостоятелна изложба на тема джаз на Константин Зайков. Две от експозициите са в Хасково, а останалите две са били в Банско и Казанлък. Джаза напоследък, като част от изобщо музикалното снимане, от концертното снимане, цели да се улови интересен миг, емоция на музиканта и по този начин да се усети едва ли не музиката, която той изпълнява в момента. Константин Зайков е удостоен със званията артист на Международната федерация за фотография и опитен артист на Американската фотографска асоциация. Той е създател и организатор на Международния фотографски конкурс Кукерландия. За седми път Смолян бе домакин на националния празник на поезията. Творците от Съюза на българските писатели, начело с председателя му Боян Ангелов, гостуваха на Родопския град. Те изнесоха поетичен спектакъл и се срещнаха с смолянската публика. Официалното тържество започна пред паметника на Орфей и Родопа в стария център на Смолян. Празникът откри председателят на Съюза на българските писатели Боян Ангелов. Той подчерта, че не случайно домакин за седми път е Смолян. Който е столица не само на българската поезия, но според мен и столица на световната поезия, защото е дом и родина на Орфей, на най-великия поет на всички времена. Огънят на поезията запали Матей Шопкин. В клуба на дейците на културата българските творци поднесоха музикално-поетичен спектакъл, наречен Огънят. Във време непосилно и сурово, аз вярвам в моя жребий, посветен на българското поетично слово, и няма да потъна в прах и кал, дори внезапен хръм да ме удари, защото имам светъл идеал и неизменна обич към България. Празникът продължи в петък със срещи с ученици и рецитал в атриума на областната управа. Над 330 деца ще стартират в тази годишното издание на турнира по лека атлетика, организиран от Хасковския клуб Атлетик. Надпреварата е утре на градския стадион в парк Ямача. Четвъртото издание на турнира по лека атлетика ще събере на едно място възпитаници на 10 школи. Освен домакините от Атлетик ще участват състезатели от Хеброс Харманли, отбора на Харманлийското училище Иван Вазов, спринт 2020 от Велико Търново.
Петя Пендарева – Казанлък, Локомотив Пловдив, Берое, Спартак, Стара Загора, Суперспорт Варна и Хамар Трявна. Турнирът ще се проведе утре на градския стадион на Ямача, а началото ще бъде поставено в 10 часа. Това издание на турнира ще бъде най-мащабното до сега. Очакват се над 330 състезатели. Те ще бъдат разпределени в 5 групи. От деца, родени през 2015 година и по-малки, до юноши и девойки до 14 годишна възраст. Дисциплините са беговина 60, 200 и 600 метра и щафета 4 по 100 метра, скок от място и дълъг скок. Турнирът се организира с подкрепата на община Хасково. С щафетни игри и модно ревю в минерални бани отбелязаха Европейския ден на спорта в училище. Атмосфера от празника, вижте сега. За поредна година в България бе отбелязан Европейският ден на спорта в училище. Над 500 училища в страната се включиха в инициативата. За пръв път това направи гимназията професор доктор Асен Златаров в курортното селище Минерални бани. Мотото на тази годишното издание е «Спорт без отпадъци». За тази цел сме организирали децата от начален курс. Ще проведем няколко щафетни игрички, в които ще събират различни видове отпадъци в специално приготвени кашони, които имитират контейнери, за да свикнат на разделно събиране и изхвърляне на отпадъците. По-големите възпитаници от местната гимназия се включиха в инициативата чрез почистване на двора на училището и района около него. Много са ентусиазираните, много са тези, които искат да участват. И се надявам, значи тези контейнери, които ги изработихме, ще останат в училището и с това начало да стане една традиция за разделно събиране на отпадъците в училище. След кратка инструкция, децата стартираха състезанието. Подкрепени от своите съученици, децата от различните класове се бореха за победата, макар да не бе това главната цел. В програмата за Европейския ден на спорта в училище бе включено и модно ревю. Вместо да облекат модерни дрехи обаче, децата дефилираха с туалети, изработени от отпадъчни материали. За финал учениците изиграха танца на песента Йерусалема. Това бе по-интересното от днешния ден. Бъдете с новините на ЕТВ отново в неделя, когато има извънредни емисии заради парламентарните избори. От нашия екип лека и спокойна вечер. Thank you.